най-доброто място да се учи история в България е Великотърновския университет и неговия исторически факултет. И това не е защото аз работя в него и защото контактувам с млади, интелигентни хора, с докторанти, докторантки, млади колеги, които са хора с идеи, с отношение към нещата, с които се занимават, но и само по себе си ученето на история е едно приключение. Тъй като човек има възможност да се запознае с миналото на България и на света, и на Европа, но и с изключително интересни личности. Не случайно е казано, че народ, който няма минало, няма бъдеще и че историята е учителка на живота. Често пъти нас историците не обвиняват, че манипулираме историческите събития и ги представяме такива, каквито се иска. Това не е много вярно, защото промените в историята зависят от две неща. Не само от фактите, които някога са били реалност, но и от ценностната система и отношението на всяко поколение. Поради тази причина, всяко поколение ще трябва да пренаписва историята съобразно своята ценностна система, съобразно понятията си за добро, за зло, полезно, безполезно, красиво и грозно и така нататък. Какво и как оценява? Когато говорим за миналото си, за настоящето си и за бъдещето си. Защото не може в 21 век с митологема от 18. Заслужава човек да изучава цялостта история именно в Великотърновския университет. Защото тук първо се среща с нашето средновековно минало, но не само с него. Тук присъства незримо и античността. Аз си мисля, че тези, които изберат Великотърновския университет, ще имат възможност да практикуват на археологическа практика. Най-важното ще се срещнат с един ентусиазиран екип, който интензивно се подмладява и който пренася онова, което е научил от своите учители към следващите поколения. Големият философ, римски император Марк Аврелий, много добре описа какво представлява нашият живот и нашата идентичност. Той казва, че миналото вече не съществува. И наистина е така, ние не можем да го променим. Бъдещето, и то не зависи от нас, съществува само днес, нашият живот. И този живот е именно ключът към разбирането на миналото и към прогнозиране на бъдещето. Историята ще ви даде всичко това. Няколко годишното следване тук, човек наистина се изгражда и като патриот, и като родолюбец в истинския смисъл на думата. Той получава не само едно високо научно познание, но и има възможност за пряк досък и контакт с нашето историческо минало. Магията да учиш в Великотърновския университет е, че всичко навън е история. Тоест, излизайки, аз все още съм, така да се каже, в събитията, случили се преди 100, 200 години, 300 и продължавам и до днес. Надявам се за в бъдеще да запиша докторантура и да продължа да изследвам и да научавам повече нови неща. През студентските години създадах много приятелства с колеги, които в годините се превърнаха нещо повече от чисти колегиални отношения. Намерих истински приятели, които до ден днешен поддържам връзка с тях. Много от тях се реализираха като учители, реализираха се в сферата на историята в различни институции и всъщност и до ден днешен се помагаме много. Миналото не дава всички варианти на това, което е възможно да се случи в бъдеще. Това познание му дава само историята. Няма какво да се лъжи. Всичко ново е добре забравено старо.